някой от вас, който не е чувал за кристала аонит? Напишете в коментар, ако сте чували или ако не сте чували за нашият топ продукт. А сега ще ви покажа само малка част от приложенията на нашият кристал, който се използва за изключително много неща. Можете да го прилагате директно, като го намокрите и натриете мястото, върху което ще го прилагате, или като направите разтвор в чаша с вода и вътре разтворите от кристала. Кристала се ползва винаги мокър, не забравяйте. А сега ще ви кажа и най-топ предложенията, за които можете да използвате нашия кристал аонит. Например, за акне, за болки в гърлото, за външни хемороиди, за афти, за изгаряне, за дезинфекция, за кокошитра, миризма на краката, за гъбички по краката и ногтите, за изпотяване при порезни рани, при възпалени венци, хрема и синузит, херпес, подуване от оци, турбички под очите, подсичане при малки деца и възрастни и още над 20 приложения. Само в един камък. Ако не си чул за нашият кристал, пиши ми налично, ще ти разкажа, ще ти покажа и ще ти докажа, че той работи. Пиши ми или се запиши в коментар и аз ще се свържа с теб.